Свети Лазар е първата частна акушеро-гинекологична болница, открита в България. Разположена е в центъра на София на булевард Симеоновско шосе. Нестандартно и съвременно звучи архитектурното й решение до ден днешен, 13 години след построяването й. Още с първите направени крачки ще бъдете приятно изненадени и от интериора на болницата. Просторни, светли коридори, чакалня, стилно и елегантно обзаведени. Липсва познатата неприятна болнична миризма. Перфектна чистота, комфорт, цветя, на стените оригинални картини и най-важното – усмивки на лицата на персонала, който ви посреща. Имате чувството, че сте у дома си или на гости на близки приятели. Доктор Валентин Николов завършва Медицинска академия София, след което става главен асистент в Университетска болница Майчин дом. Специализира в акушерските клиники Бодлок Париж, част от групата Кушен, клиниката Сент Антуан и други. През 1994 г. доктор Николов достига най-високото образователно ниво в медицината, защитава докторат в областта акушерство и гинекология. Той е съосновател и един от собствениците на АГ Свети Лазар. Доктор Тиана Николова е другия основател и собственик на Свети Лазар. Доктор Николова е завършила медицинския факултет в Скопие, става специалист по акушерство и гинекология след специализация в Университетска болница Майчин дом и АГ болница Шейново в София. Допълнително специализира онкогинекология и колоскопия във водещите институти на Шри-Ланка и Испания, а по-късно и лапароскопия в Белгия. През годините изграждането и непрекъснатото усъвършенстване на работата в болницата може да се раздели на няколко етапа. В началния етап след 2000 година, в рамките на 2 години, ние непрекъснато усъвършенствахме и подновявахме апаратурата, с която беше започнала да работи болницата. През 2002 година ние изградихме допълнителна база към болницата, така че тя удвои своята използваема площ. Бяха направени нови операционни, нови болнични стаи, нови амбулаторни сектори. И през 2004 година в болницата за първи път в България беше внесен 4D ехографски апарат, който въведе нови стандарти в този вид изследване на бременната и на гинекологично болната жена. В болница Свети Лазар започва работа и първата официално акредитирана лаборатория и банка за стволови клетки. За дейността е ангажирана доктор Лидия Гърчева. Това е първата лицензирана банка за стволови клетки в България и тя стартира дейността си през 2005 година. От тогава до сега имаме над 1000 жени, които са се възползвали от тази възможност да замразят стволови клетки, извлечени от кръвта на пъпна връв на техните деца. Технологията, която се прилага при обработката, съхранението и след това контролните изследвания на събраните клетки е идентична с технологията, която се използва във всички реномирани европейски центрове за обработка на стволови клетки. Банката се разраства с добри темпове, като нови допълнителни опции през последните години сме въвели замразяването и на отрязък от пъпна връв, от който биха могли да бъдат извлечени друг вид, друг тип стволови клетки, да бъдат използвани по предназначение. Няколко от събраните концентрати клетъчни при нас са използвани от семействата, които са ги банкирали. И едното е в Щатите, 2 са в Германия. Процедурата е разработена и е рутинна вече. Банката работи с едни добри темпове и резултатите, които постига, не са по-различни от резултатите на която и да е друга европейска такава банка.
През 2006 година в АГ болница Свети Лазар стартира отделение за инвитро и лечение на стерилитет. За негов ръководител е привлечен доктор Валентин Лачев, един от бащите на инвитро оплождането в България. Това, което така прави впечатление, е, че за тези години рязко се вдигна средната възраст на семействата, които идват при нас за помощ. Аз се шегувам, но това е факт, че ние малко така се специализирахме вече да работим с по-висока възраст, при жени с по-висока възраст. Като казвам по-висока възраст, имам предвид жени след 40-42 години. Известно е, че след 42 години рязко пада успеваемостта при тези жени. Така е устроен човешкия вид. Но благодарение на някои промени в стимулационните протоколи, среди които ползваме, аз мога да кажа, че имаме един сравнително висок процент и при тези жени след 42 години, където по принцип процентът е под 5. Даже някои говорят за 2-3%. Разбирате колко е едва ли не случайно забременяването при такива жени, но този контингент трябва да намери своето място, да бъде лекуван, защото той не е малък, той се увеличава. В този смисъл аз мога да кажа, че тази възраст между 38 и 42 години нашия процент е около 15%, който е висок. Разбира се, всяка една жена, всяко едно семейство е индивидуално. Аз винаги казвам, че когато успеем да помогнем, това е 100%, като не успеем е 0%. Ние работиме години наред с датската криобанка, една от водещите криобанки, където жените по каталог, по интернет се поръчват съответните сперматозоиди, като избират съответните дарители по фенотипни белези. Цвят на косата, на очите, ръст и така нататък. Това е също инвитро методика, но тя касае мъжкия стерилитет. Когато става въпрос за проблеми при жената, за пушени тръби, тогава ние прибягваме до класическото инвитро оплождане. Когато стимулираме жената, изваждаме навънка яйцеклетките и ги оплождаме в биологичната лаборатория, стоят в инкубатора и след това се трансферират като ембриони обратно в жената. И по-съвременните интрацитоплазматична инжекция, където може да се хване със специална апаратура един сперматозоид и да се инжектира в яйцеклетката. Т.е. мъже с много тежки отклонения в спермограмата могат да бъдат бащи и стават такива. През 2007 година АГ болница Свети Лазар слага още един старт. Открива детско интензивно отделение. Това е и първото детско интензивно отделение в частна болница у нас. И за това отделение е привлечен опитен специалист, доктор Янита Иванова. Интензивното отделение за новородени в болница Свети Лазар е оборудвано според всички изисквания на добрите медицински практики, според изискванията на медицинския стандарт по неонатология. Включва както необходимата апаратура, защото без нея ние сме безсилни, от най-добрите производители и последно поколение апаратура, така и цялата система, инсталациите, газовата инсталация, електроинсталация, има авариен генератор, всичко необходимо да се осигури качествено лечение на новородените деца. Въоръжени сме също с последно поколение апарат за изкуствена вентилация на новородени деца, който има по-широки възможности за качествена вентилация, а именно много модерен софтуер, който отчита и изчислява параметрите не само на обдишване, но и параметрите, които реално се намират в белия дроб на новороденото дете и които те са променени при едно дете с нарушена белодробна механика. Те позволяват, тази информация, която апарата дава, позволява на лекаря правилно да прецени и да проведе една вентилация, която да е с минимум травматизъм за бебето и минимум късни последици за него. Откакто съществува това отделение, през него са минали около 100 новородени деца.
с деца с по-тежка или не толкова тежка патология при раждането и нямаме нито едно загубено бебе в нашето отделение, нито едно починало бебе и нито едно бебе, което да е изписано и да бележи някакви късни неблагоприятни последици в развитието си, резултат от това, че е имало проблеми по време на раждането или малко след раждането. Частната акушеро-гинекологична болница Свети Лазар в София бе проектирана, изградена и открита като здравно заведение, което се поставя особено високи цели, високо качество на медицинските услуги, високо качество на комфорта в самата болница. Нашата цел беше да предоставим на пациентите ни комфорта, който е сравним с домашния комфорт и който ще ги накара да не се чувстват като в болница. През 2011 година болницата претърпя своето най-голямо архитектурно и вътрешно преустройство, като болничната база се увеличи с около 600 квадратни метра, т.е. тя вече наближава близо 2000 квадратни метра вътрешна площ, използваема площ. Направена беше една нова, твърде голяма операционна, която е посветена освен на стандартните гинекологични операции, така и на ендоскопската хирургия, така и за някои манипулации от инвитро програмата. Бяха създадени също и нови лаборатории, нови гинекологични кабинети в амбулаторната част, така че към днешна дата ние можем да кажем, че сме една от водещите АГ болници в страната с едни от най-добри показатели по майчино и детско здравеопазване, а именно липсата на майчина смъртност и липсата на перинатална детска смъртност. Това са показатели, по които ние се сравняваме съвсем така с чест с страните от скандинавския регион, където тези показатели са на най-добро ниво. Тук при нас децата, които са се родили, вече са хиляди. С всички, естествено, по чисто физическите закони не можем да поддържаме връзка, няма как. Но с много от тях поддържаме, с родителите, с децата. Вече имаме ученици, които са в 3-4 клас. Мога да кажа така съвсем спокойно, че нашите деца се учат добре. Имат съответно това, което е зависело от нас. Ние сме им дали максимално добрия вариант за биологическа и социална приспособимост в техния индивидуален живот. Имаме един голям снимков материал, който се вижда още по посещението в болницата. Той далеч не е всичкия, с който разполагаме. Той се актуализира периодично. Така че контакта между нас и нашите пациенти съществува. Той е на различни нива. И те ни дават, така да се каже, обратната информация, за да може нашата дейност да бъде още по-успешна, още по-приятна за нашите пациенти. Висок клас архитектура, луксозно и комфортно завеждане, оборудване с най-съвременна апаратура от световни производители, ерудиран професионален медицински екип, високи хигиенни изисквания, сертификати, отговарящи на европейските изисквания, персонално отношение към всеки пациент, дискретност, конфиденциалност, отговорност, за да дариш живота. Акушеро-гинекологична болница Свети Лазар, София, България.